Мария Петрова Минчева, на 46 години, завършила Икономически университет София, семейна с едно дете. През последните години България пое в правилната посока. С подкрепата на държавата за община Елхово са договорирани над 20 милиона лева за образование, спорт, околна среда, земеделие, социални дейности и инфраструктура. Ще продължим да се грижим за възрастните хора и децата в неравностойно положение. Ще продължим грижата за хората и бъдещите поколения. Ще работим в подкрепа на българското селско стопанство. Спортът достъпен за всеки. Ще продължим да подобряваме и подновяваме инфраструктурата. Вярваме във вас и имаме воля да продължим. ГЕРБ е партия, която действа реално. Купуването и продаването на гласове е престъпление.